Привет, здравейте хора, аз съм Дидоли, съм днес с Shadow Hex, обратно в света на GTA 5. Знам колко много искате да има епизоди, така че Shadow Hex претече на помощ, ще ме обучава за първи път. За паркур. Паркур? Кепчера. Паркур? Да видим кой ще спечели. Така, значи този път да, пак сме в отбор. В отбор съм, супер. Намерих рейд бутона този път, брат. А, така. Имам клечка за зъби ли в устата? Не, просто ми свети устната. Много става. Чакай ти къде си? А, да. Аз съм фейк дидоди. Почти мязвам на себе си в реалния живот. Така, какво правим тук? Ходим се катерим по някакви сгради и трябва да вземем някакви куфърчета. Това разбрах аз. Да, пътя обаче нагоре е много труден и дълъг и ако паднем всичко от начало и направо трябва да се рейджва яко. А проблема е, че дори противникови отбор е до нас, което ще ни затрудни. Еми, трябва да побързаме. Давай, газ, ето ги. Да. Някой да се сбие с тях да ни остави. Той път мога да чам нагоре, предния път не моех. А, но яко. Чам! Комплит, бринга с мен. Трябва да занесем някакви куфърчета, колко са мое повече. Той е... Само едно куфърче. Маля запариха, бе. Фак. Охо. Бъди, припих се, човек. Той... Как съм ето? Не. Гора ти полицайте. Рън. Абе, няма да те спасявам пак да умръм за тебе. Ка. Чам. Рън! А я Гере, който тренира колко по-бързо тича, чакай сега. Ама то може да се тренирам, Герале! Ко правиш? Ами то се тренира стами на глупости. Леле, запай! Ще изгоря! Духай! Не, умирай, Шадо! Не умирай! Мале, човек, на плюнка кръв съм, трябва ми снах, ще е спешно. Аме стренаха, умрех. Няма е. Искаш ли да те... Леле, какво? Как се лиш? Къде така е? Нямам идея, просто полетях. Тука няма коки този път, супер. Чай са, има, е там са. А, тук натам ли са? Тук трябва да направиш един мега джъмп. Въй, как щях да се щупя главата? Не! А, то с много трудно завива. Оп, готов направи глас. Аре бе, защо не става? Газ. Не, а то с ма прибиве. Трябва ми снахче. Тусиев ма прибиве, брат. Брати, човека. Ка. Що ме прибие? Са, хора, тук трябва да забавим, за да може да си вземе кръв. Опа, а така, взехме кръв. Да, но тук катерене. Мале, това ще е не голямо, а мега голямо катерене. Така, сега сме на лао. Хубаво, че има някакви табелки. Така. Да пак скачаме. Аааа, попали го! Аз за сега съм първи и нямам конкуренция, така че... С кой бутон ги удрям меле хит, бе? Сляв. Не, като съм близо до тях, те ли? Е, трябва да си махнеш оръжието от ръката, така не можеш иначе. Добре, няма, аха, добре. То това е по-трудното. Оле, мале, как! Един ма цъфна с... С оръжието? Да. Ами, като си близо и като нямаш патрони, да. Или там, не знам си с кой бутон беше, с арми, не знам. Аха. Мале, още колко много път има. Якото е, че е само едно куфърче, вземе ли го, печелим. Ай, вземе го да спечелим поне, вземем някакви левелчета, нещо. Опа! Аз ще вдигна левел, да. А да го тъпо скача моя полицей. Не, как? Как ще да падна? А мога ли моя по някакъв начин да му кажа да не скача по глава? Ами... Да поставя ръцете отдолу по не. А има така два на дет ма дебнат само мене, като ма трепят. Не са честни. Уоу! Уоу, фай как ще да падна? Аре, брат. Който го е правил. То някой фен го е правил този паркур, нали? Не фен, ами някой човек, дето играе играта просто. Mm-hmm. Направо, добре го е направил, справил се, но много дълго. Тук има и оръжие даже, само че не знам къде се намира. Аре бе! Някой се самоуби. Абе пак ме припиха бе, човек! Леле, мале! Ааа! Как те го скоча той бе? Леле, а те мара тъпха мене. Yes, bitch! Мале! Човек, направих най-нереалния скок в живота си. Леле, мале. Чакай, има още много. Обаче, ако знаеш колко... Ааа. О, мага. Целих го, подпалих тос. Ааа, пак го целих. С този флеергън съм много добър, брат. Оф, тука има мадърфакъри, леле. А, убих го. А, той се самоуби тос. Ка? А, някакъв гръб ма стреля. Всеки път. Аз не ви знам вие къде сте. А, виждам някой там. Кой е това? Няма стръчка куршум, ти имам по 3 куршума само, те ли? Аз имам 4. Нямам повече куршуми аз.
Да. А някой път мога да бягам по това по нагонещо, друг път не мога да бягам по нагонещо. Ами, герой мога ти си избори май, не знам, не съм сигурен. Би трябвало да има някаква стамина, определена. Така. Оле, леле, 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 fuck my life! Не знаех, че има дупка! Няма само аз да умирам, бе. Леле, всичко от начало ли, бе? Не! Човек! Наш къв суд ми наби! Леле, не! Не! Добре. Напред, да? Аз съм тук. Време! По някакво жълто вървя, човек. Йес! Мале, паднах по лице. Колко се трябва да падна? О, аптечка има тука! Ай! Прибих се! Крака, ръце, кръв. Мазга на всякъде. На къде е пътя? Труките. Тук пак ли надолу? Плиз, не умирай! Жив съм! Как се хил... А, аптечка и армор има тука. Да, да, взимай, взимай, докато не се напълниш. Така? И са на къде? Аха. И те респалмват ли са? Да, там на определено време. Ао, колко напред стигнах, не мога повярвам. Леле, брат, трябва да ходим като по въже, но тънко. Човек, какво ниво си избрал, бе? Аз тук ще получу дърса. Аз съм слабишко. Значи, ако умра, направо рейч квит. Спокойно, аз ще го мина. Ще ма гледаш на такос. На повторение. Толкова нереално, аз хода във възиха по видеото ми крака. Окей, минахме го. Мина ли го е? Абе, тук някакъв псува, ехо, де пута. Не! Не, не мога бивай! Не мога бивай! Умри! Убих го, брат! Убих го неговата мама! Искаше да ма... Аааа! Фак! Ноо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 
падна, бе, брат. Мина ли го ти? Какво стана? Не, аз съм накрая. Горе до 8. Така. Ние се стреляме тук с ни. Опа, опа! Тука ти идват! Тука ти идват, няма накъде да бягам! Леле, мале, много са! Леле, мале, помощ! Фак! Газ, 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 газ! Век! Леле, те... Назаобиколиха ме 4 такива с бухалки. Еме, гледай да не рипнеш, брат. Не! Ой! То сме подпали, аз го подпали. Е, рейстио. То сме изтрил. Как ще ме изтриже? О, горе долу съм. Ей, смешен. Виждаш ли е та най-високата сграда? Да. Ами аз съм, аз съм горе долу там. Метни са долу да ги убиме, брат. А, да, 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 да умра. То тук е куфърчето. Добре. Те всички са долу тук, стреляме са. Да. Герой ми е като ненормален някакъв, не спира. Просто нон-стоп. Газ до дупка. Ааа, къв ми слой точно са. Те там не могат да направят скока и само гира да убиват. Тук са движен като на вакче. И се трепим само един друг. Ама защо слагат нинджи? Абе има някакви жени, дето ме псуват. Леле, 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 човек! Нинджата! Умреш ли? Леле! То ще ме изхвърли! Сърцето ми спря. Да. Може да му взема оръжието този като мре? Не. Тук оръжията не се дръпват. Така. Let's go! Let's go! Ааа, мирай куче връсна! Бам! Риш нико! Наобратно е! А така! Убей, убей го! Май аз умрях. Убихме се. Така. That's the epic moment. Аз съм тук. Аз съм тук. Обаче има нинджи, които пазят куфарите. Пак. Четири нинджи, които пазят куфарите. Аре, вземаш го. Аз докато стрелям с тея. Така.
Вгличах се. А с кой се прави кълбо напред? Като се прицелиш и спейс. Така. О! Рън! Рън! Умирай, мъстю! Бам! Сего! I believe I can fly! Бихме ли ги? Чакай сега. Много добре. Всеки момент кацам. Еми, като за епизод, много добре. Аз искам да видим спечалба да излеза. Аз тук ги стрелям още. Така. Само да оцеля финиша. Не, ще го оцелиш. Чакай, че... Не са ли вълчили да не бяхте права линия, момчета? Те са съгрели Game of Thrones, май. Finish line! Yes! Oh, yeah! Winners! Еми, мисля, че това ще е всичко за епизода. Много добро епизод, че май. Разцепихме ги. Скок с парашют. Скочи ли с парашюта? Давай, накрая. Добре, хора, ако ви е харесало това видео, струшете лайк бутоните на двата клипа. И ще направим още такива видеа. Нали, Шадоле? А, така, да. А, така. И до следващия път.